Добър ден, скъпи приятели! Казвам се Иво Нейчев, българин съм от град Бургас, живееш доста години в чужбина. Преди една година направих трансплантация в клиника на Истанбул и повярвайте ми, доверете се, ще бъдете възхитени. Всичко мина по игла и конец, изключително съм доволен. Вниманието, отношението, оперативния състав или момичето, което се занимава с тези трансплантации, всичко е на голямо ниво. Повярвайте ми. Аз също бях Тома неверни, не вярвах на нищо и на никого. Доверете се, няма да съжалявате. Гарантирам ви го. Бъдете здрави и щастливи.